Бай 2012, аз съм само на 16. Поздрав за старата столица 062. 062 минава батко с найса. Подай ми бита, мадафака, думите без край са. 062 мачка в крачката и чепайса. Какво да правиш на песента от Айса. 062 минава батко с найса. Подай ми бита, мадафака, думите без край са. 062 мачка в крачката и чепайса. Какво да правиш на песента от Айса. Дайте да се вкарам да говоря ясна майна, да ви разкажа с рима край на една всезнайна тайна. Рапър зая обая хрупка в някаква малка дупка, а вечер е на градус чалгата и чаре чупка. Всички знаем кой си, какво си, защо си един нехилитник, който пуши само като проси. Браво бе, екстра си, така ли беше генгста си? С текстове на екстази, според мен е хемста си. Фейсбук статус се опъва по ръката. Окей, въпросът думките опъват ли ти се в главата? Продължавам с това, което искрено ме дразни, че някой не в главата, а в сърцата си са празни. Полицията реших да драсна, музика опасна. С думашета прасна, огъня в пожар прерасна. Въп на другите интереса, зона бе ми е адреса. Знай, че това пръче на Търново ще се хареса. 062 минава батко с найса. Подай ми бита, мадафака, думите без край са. 062 мачка в крачката и чепайса. Какво да правиш на песента от Айса. 062 минава батко с найса. Подай ми бита, мадафака, думите без край са. 062 мачка в крачката и чепайса. Какво да правиш на песента от Айса. Влизам и не питам, ако треяшата ритъм. Важното е думата ми винаги да е в ритъм. Всички май се правят на овцата доли, а пък мене питали, ма някой кура ли ма бори. Батко фак за палките ще паля с кибрита, но не цигарите, рапърчетата в елита. Какво става, какво да става, знам те що си сучилата. Пак си избрал да летиш като хвърчилата. Нигали, моля те, бял си като тебе шир, с бели ръкавици, а ръцете черни като кир. И без да се обиждаш, ама римата ти куца. Фола ти е кът каруца и не спира да скрибуца. Глупака, мадафака, штрака с пръсти и чака, но няма как така да се напълни тубака. Виж вляво, виж дясно, всичко ли е ясно? В Търново е тясно, за друго куче бясно. 062 минава батко с найса. Подай ми бита, мадафака, думите без край са. 062 мачка в крачката и чепайса. Какво да правиш на песента от Айса. 062 минава батко с найса. Подай ми бита, мадафака, думите без край са. 062 мачка в крачката и чепайса. Какво да правиш на песента от Айса. И как да продължавам като вие изоставате? Това е първа обиколка, вече се предавате. Тарикати до Бога, познати слухово сакати. Венчета, дубликати на рапърчета, психопати. Бати мистер Good Guy, няма как да го намериш. Колко ти да се катериш, пак няма оцелиш. Легне на леглото, мухло, идва ти късмета. Живота ти превърна се е в чакане на букета. 0 до шестицата до двойка. Грубо се получи, майна, искаш ли обойка? Сори, ма ми се говори да ме извините, че не търся аз парите, щастието в сълзите. Аз съм грешен, ясно кажи ти тогава къв си бе. Пръв сине, лъв сине, синко стърси бе. Колега по-полека, чика, чека, нека по пътека да ви заведа в моята римотека. 062 минава батко с найса. Подай ми бита, мадафака, думите без край са. 062 мачка в крачката и чепайса. Какво да правиш на песента от Айса. 062 минава батко с найса. Подай ми бита, мадафака, думите без край са. 062 мачка в крачката и чепайса. Какво да правиш на песента от Айса. Ако те кефи парчето от Айса, ако си хейтър, просто майса. 062 минава батко с найса. Подай ми бита, мадафака, думите без край са. 062 мачка в крачката и чепайса. Какво да правиш на песента от Айса. 062 минава батко с найса. Подай ми бита, мадафака, думите без край са. 062 мачка в крачката и чепайса. Какво да правиш на песента от Айса. 062 минава батко с найса. Батко с найса. 062 мачка в крачката и чепайса. 062 минава батко с найса. Батко с найса. 062 мачка в крачката и чепайса. Какво да правиш на песента от Айса.